Здравейте хора, аз съм Мултиментора и този клип е адресиран към VBOX потребителя на Root Какаши. За неговия правят сервер Boxingcraft. И това е моята кандидатура в моя Creative World. Тук правя нещата. Къщите си строя. Значи нека започнем от фермата. Значи това е фермата за дини и за тикви. Тук лампи, за да бъде светло. Това е за картофи, уит и моркове, но бих я направил по-голяма, просто сега място не беше толкова голямо, пък ме мързеш да разширявам. Това е моят път, по него също имат така лампи, за да бъде светло, нали? Това е Glowstone, ако се чудите, само че Texture Pack ми го прави така да изглежда. Texture Pack линка ще бъде в описанието. Значи това е къщата, това е входа й. Тук има... объркал съм. Само да го намеря. Така. Това е нещо като... и аз не знам като какво е. И това е някакъв вид изход. Нали? И нека влезем сега в къщата. Първо с спалната. Значи спалната е тук в тази стая. Когато е вечер, тук могат да се съберат двама човека, нали, ако не имам някой гост в къщата. И сега долу, значи, нека почнем от тук. Малко крафтинг тейбъл и печки. Знам, че доста съм сложил, но както и да е. Тук малко светлина да влиза, обикновена светлина. А пък те торчове съм ги сложил, защото тук иначе става много тъмно, а пък тук горе съм само с Half Swaps, защото иначе ето тук така ще се получи и ще бъде много грозно. Нали, една дупка да има за прескачане. И затова сложих Half Swap. Слабове. Нека сложа този чест обратно. Да, за да ги слагам и трапет честове и обикновени честове. И затова държа тези торчове, за да държат тук светло. И сега последната част от къщата ми. Тук е enchantment за enchantment стаята за енчантване. И се състои от 22 букшелфа, редове с книги. И енчантва до 30 левел. Можеш и по-малко, но просто нямаше да изгледа хубаво. Нали, половината, не половината, някои книги да бъдат махти от горния ред. Затова да кажем само две книги на горния ред, всичко друго празно, ще да бъде много грозно. Тук пак имам печка и крафтинг тейбъл, тук още честове, защото не е 4 честа големи, там не ми стигат. И тук е Potion Room, където тук ще слагам potion-ите. И общо взето това е първата ми къща. Сега втората къща не е толкова хубава, но и нея ще ти покажа. Тази къща най-много ми харесва. И ето е втората къща като цяло. Значи това е втората къща. Отгоре никак не е яка. Но ето, нека почна с мазето. Това е един голям честрум, нали? Не знам защо съм ги надписвал, исках да видя колко неща мога да измисля за табелки да сложа в тях, но просто ми свършиха идеите и те, които ги ползвам да сам, каквото ми скимни, ги направих и такива, защото просто не успях от неща за мина, армори, инструменти, неща от да даже повтарях много честове, храна, 3 чеса имам. Стигна до тук, това е моят честрум с толкова много честове. Да. И тук имам една малка кухня с крафтинг тейбъл, печка, чест за храна също, мивка и още една печка, нали. Долу бях вече, показах ви. Значи тук се качва на горния етаж. Това е баня, кенев има. Нали, тук ходите по голяма и малка нужда. Пускате водата задължително, ако идвате в моята къща. И това е спалната.
в този свят с една тераса. Та, забравя да ви покажа тук в тази къща. Имам си плаж, в който са поканени максимално 4 човека могат да бъдат. Да, направил съм тук... О, не мога да го сложа. Ужас. Направил съм тук така... шезлонг. И масичка трябваше да сложа. Ето сега, например, ще го направя набързо. О. Както и да е, това ще го оправя. Това ще го оправя в последствие. Да не бъде така... Също не е. Изгледа добре свързана. Масичката свързана за чедъра. Това е моята къща. Надявам се народ каже да ме приеме в своя сървър. О! И направил съм малка грешка. С халф слабовете. Само да ги намеря. Халф слаб. И готово. Та народ каже, моля те, приеме моята кандидатура, приеме ме в сървъра. Ще съм ти много благодарен. Направил съм си къща така, че да изглежда яка с моят текстчър пак. И... на мен поне ми харесва, надявам се и на теб да ти хареса. Това беше всичко от мен. Аз съм мултиментора и това беше моята кандидатура за Boxing Craft. И това е всичко.